Здравейте, хора! Днес не съм в настроение да говоря. Много ми е кофти, че днеска не съм в настроение. Не знам, защо не съм в настроение. Има едно, което обичам да е в мен. Мечтата, когато тече времето. Това е най-готино, за че времето. Хубаво и хубаво и хубаво. И хубаво, и хубаво, и хубаво, и така. Обичам, когато изкарам нещо добро, а не лошо. Например, оценка. Ако изкарам лоша оценка, се случва. Така. Димитър да се яви. Добър ден, госпожо. Добър ден. Това е ми бележника, добре. И аз да надимам. Отличен. What the fuck? Как си ми писали двойка за годината? Е така. Не. И така. Ето така пра, като нямам хубави оценки. Чакай да се премежи в друга стена, защото другата е заета. Така. Когато изкарам добра оценка, права, ето така. Имам добра оценка, госпожо. Добра оценка. Между другото, като мама ми пере дрехите и миришат като говна, аз се озъртявам. Права точно, ето така. Не е полезно да ви го показвам, ама айде, повече да го показвам. Нови дрехи, прекрасни, чудаки, интересни. Мама ми изправа готините дрехи. С какво ги е права? Обезмислител гел. С какво ще ми права дрехите, ма? Е така права. Ето като точно правя, като не са ми избрали да пишат готино. Така право. Другият начин е, като са ми избрали хубаво дрехите и бържат. Удивително. Започвам. Пара, кога съм го изправил от дрехите. Интересното, че е, когато се бесявам, е много зле положението. Сега ще ти покажа какво става, като се бесявам за микротворното, че не работи да се изгрят топли бисквитки. Ура! Игра си майката ми, какова да ми лади! Маха да си приготвя бисквитките чисти и вода няма вода. Погледнете, погледнете, погледнете. Няма вода я. Аси, истинно така е. Когато съм по-радостен, право хора е така. Бисквитките
ще се изчерта това. Хубаво отивам на училище, имам майка и мамуза. Хубав ден. Амулет, привет. Чао. Обичам този ден. Ало, добър ден. Ими да, имаме. Какви имате на цвят? Ими черни са. А, черни. А какви са по размер? Ими имаме само малки. Еми да, много са сладки. Ние не продаваме такива чанти. Това беше от мен. Мите Димитров се пише, но на които се ми пише ми така, къде е Димитров. Абонирайте се, ако искате и ми харесате страницата и клиповете. Дигнете, ако ви харесва клипчето, лайка нагоре или... Това беше от мен и довиждане!